побудители народни, цялни светни имена. Един народ, който има съзнание, култура, писменост, наука, непременно ще има светла и трайна бъднина. Васил Друмев. Дела трябват, а не думи. Васил Левски. Такава е човешката натура. Хората забравят всичко, дори огрезенията на своята собствена съвест. Любен Каравелов. Стани, стани, юнак балкански, от сън дълбок се събуди, срещу народа отомански, ти българите победи. Добри Чинтулов. Няма власт на глава, която е готова да се отдели от плещите си и в името на свободата и за благото на цялото отечество. Христо Ботев. Стресни се, племе закъсняло. Живееш ли, мреш ли, ти не знаеш. След теб потомство иди цяло, какво ще му да завещаеш, Иван Вазов. Ние сме българи и работим за нашия народ. Даме Груев. На драго сърце трябва да обичаме онзи, който ни покаже грешката. Инак той не е наш приятел. Васил Левски. Обичам народността си повече от живота си. Ако спечелих Лавров венец, спечелих го геройски, без да трупам по ничия врата. Българин съм, не се отказвам от своята народност. Григор Парличев. Само онзи, който е свободен, само той може да се нарече човек в пълния смисъл на думата. Христо Ботев. Готов съм на целта да употребя всички страшни средства, освен подлостта и лъжата, защото преди това трябва да сме човеци. После вече българи и патриоти. Христо Ботев. Ако печеля за цял народ, ако губа само себе си. Васил Левски. И не забравяйте, времето е в нас и ние сме във времето. Той нас обръща и ние не го обръщаме. Васил Левски. Четете и знайте се да не бивате принизявани и укорявани в други племена и народи. Паисий Хилендарски. Любовта към отечеството превъзхожда всички световни добрини. Георги Раковски. Струвай добро да намериш добро. Доктор Петър Берон. Не се гаси, той що не гасне. Иван Вазов. О, неразумни юроде, поради що се срамуваш да се наречеш българин и не четееш и не говориш на своя език? Или българите не са имали царство и държава? Паисий Хилендарски. Опознай родините, за да обикнеш далеко Константин. Човекът е всичко, и цел, и красота, и любов, и изкуство, и дух, и свят, и Бог. Гео Милев. И дават наземното щастие в труда, здравето и природата. Иван Вазов.